Здравейте хора, аз съм Галин и тук виждате една игра и тук и още една и не други и днес ще играем Monster Legends, ето тази игра. Кратко видео ще бъде. Аз по път съм играл старото време много и сега имам цялото ето и. Ако някой не знае каква е тази игра, без някакви чудовища, например имам панда, чакай, 12 левел и ще да кажа много хубаво. Тук пише 15 левел е така. Аз няма класно върна. Да. Към месте. И да, мога да се чувам много добре, ама какво ще прави? Ще няма го да намаля. Аз направо го намаля. Стана, бе. Ето. Чакай, тук да го преместя по-добре. И пак 5 минути ще снимам. Толкова може. Само да ви покажа играта. И тук се прави деца, смисъл, които елементи са влюбени, може да са, като са готови, може да се направи яйце. Тук 2 часа и 30, не го виждам така стои. 13 по-точно и аз. Просто съм играем много старото време и що не разцъкаме пак. Някой е много трудно, защото аз мисля, тук са ерените, битките, на трети остров са, който е труден. И си мислете, че е лесен. Който е? Няма ги бия, аз нямам 14 лева. И това тук е за тези, не знам как се казва, мачи. И те са хранени, стават по високи левели. Ама те това е самото, защото ти трябва да дадат много, защото вижте на 8 левел, защото му иска, а пък на 12 левел. Понякога ти става. На 12 левел му иска колко домати направо ужас. Просто ужас. И да, то сега колко ми давам му 50. Това ако се чуете, този остров какво е, защото вие ще го имате. Не такъв, ще има и различни. От тук чакай, бе, понякога може да ви заби. Та не говоря много хубаво, не знам защо. И да, тук, ако си отключите този и отидете, тук ви дава злато колело на късмета, какво ще ви западни. Интересна е много игричката, самата с... Ама той е много далече и той е финал. Той има много финали, даже най-долу не съм гледал, да. Тук може да спечели едно яйце, да. Тук ще друго. Те изключват за тези, които са заключени. И да. Това е. Трябва да ви кажа. Самата игра е много забавна. Пак казвам. Може да стеглите от телефона, може и на компютъра, таблет. И да, освен на старите телефони, разбира се. Може. Ако това се чуете какво е, не е някакъв скрам, това е за левелите, когато не можеш да направиш друг левел, там да го имаш, да го енчантваш, да се каже, по толкова злато. Да можеш до 14 левел, вече те. По път ще са 10, ама аз с пандата го отключих и платих много злато. Не се плаща просто в играта някак се плаща. Не наистина. За злато. Да не се объркате. И да, това е. Ако
ако искате да се направи поредица на тази игра, в коментарите, избрайте да харесате, да се абонирате. И пишете се.